Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. В днешния видеоурок ще говорим за една мощна техника, която може да ни помогне да подобрим представенето си. За какво става дума? Това е така наречената визуализация. Предполагам, сте я чували, но да обясня как работи. Типично за нас като хора е да правим едни същи повтарящи се грешки и от това не са така спасени нито по-опитните трейдери, нито пък начинаещите. И в един такъв момент, когато вече знаем, че има нещо, което непрекъснато ни пречи да търгуваме добре, тогава може да използваме визуализация, за да решиме този проблем. Да кажем, че винаги, когато търгуваме, така закриваме позиция по-рано, отколкото ни е сигнала по системата или както ни е правилото за управление на средствата. Да кажем, че в един такъв момент се изнервяме да чакаме, ставаме нетърпеливи, изнервяме се да чакаме цената да достигне определения таргет и закриваме по-рано. В един такъв случай какво може да направим? Може да се техниката за визуализация е следната. Да се отпуснем и да си представим състоянието, при което така губиме контрол, общо казано, и се изнервяме и не може да чакаме. Влизаме в сено сме в момента, само че този път си представяме, че сме спокойни и че си достигаме таргета. Ние спокойно си закриваме тогава позицията и не предприемаме други действия. Ключовият момент тук е да търгуваме, да се чувстваме спокойни и уверени, а не както обикновения стил на търговия в такъв момент, както казах от примера, да сме изнервени. Добре е това нещо да го направим така, че да е колкото се може по-реалистично. Например, как хващаме мишката, как натискаме. То всъщност, ако имаме открита позиция, как оставяме цената да се движи, как не предприемаме никакви действия, как примерно може само да местиме стопа, това зависи от конкретната ситуация, която искаме да репетираме, но идеята е да си го представим това нещо толкова реалистично, че все едно става на момента. Знаете, че предполагам сте чували, че човешкият мозък не прави разлика между действителни събития и тези, които си представя в ума. И когато в ума си представяме, че сме спокойни и извършваме всички действия правилно, след това, когато дойде реалния момент да го правиме, след сме програмирали мозъка си и той спазва това, което сме си представили и така търкуваме по-добре. Идеята тук е, разбира се, не да го направим веднъж, не само веднъж да визуализираме, а да го направим много пъти, докато това стане наша втора природа и въобще не се замисляме за някакъв друг начин от реагиране при конкретната ситуация. Конкретната ситуация може да е различна, може да ни е страх от загуба, да се ядосваме, ако ни ударен стопа. Всичките, така знаете, има и много ситуации, които всеки са сам за него, знае къде му са слабите страни. При всяка една такава ситуация тази техника е полезна, защото може да си представим визуално как търгуваме със спокойствие, как правим правилните действия, да го репетираме това много пъти в ума си и когато дойде момента да го направим както трябва. Техниката, разбира се, както всички неща, които споделям с вас в тези видеоуроци, е проверена и работи. Техниката е много полезна. Може би изглежда простичка на така първо четене, обаче наистина е много ефективен начин, който ако го прилагаме упорито, може да подобриме много аспекти, които не правим добре докато търгуваме. Разбира се, когато видим, че работи към един аспект, може да го приложим към следващия и така да повишиме нашето развитие, нашето представяне на световните финансови пазари. Това беше днешния видео урок. Преди да приключим за днес, искам да погледнете датата на следващия вебинар, който ще имам в Active Trades. Датата е 11.7. Само темата да видите.
висококачествен анализ на графиката с помощта на японски свещи индикатори. За какво става въпрос? Ами, с малко повече подробности, моя начин на анализиране, защо е хубав, защо ми помага, как да го използваме и насоки, които, защо е разработен точно така, насоки, които могат да ви помогнат, разбира се, ако решите да разработите подобен собствен начин на анализиране на пазара. Например, виждате тук затваряне над средната линия на Bollinger, тогава веднага за мен е придружено с дивергенцията, показва, че това движение, което имахме тук, този спад, поне за момента е приключил. Който следи седмичните анализи, които правя, е наясно с голяма част от нещата, които използвам, но повече подробности ще има на предстоящия вебинар 11.7, 18.30, 19.30, регистрации от тук. Линк ще оставя под клипчето в YouTube. Благодаря ви за вниманието. Ако търгувате, търгувайте отговорно.